ГЕРБ, номер 18 в бюлетината. Купуването и продаването на гласове е престъпление. Хлебарите трябваше да свалят цената на насъщния доста по-рано, тъй като от 2013 година продавахме пшеница на 450 лева. Изведнъж тя падна на 350 лева, а цената на хляба стои непроменена. Така че топката е в хлебарите, те трябва да намалят цената, заяви земеделския производител Иван Гочев. Сделките са започнали още от преди 3 месеца, като цената варира около между 320 и 340 лева. За съжаление, по-ниска цената, отколкото беше към края на календарната 2013 година, около 380 лева беше тогава цената на пшеницата. Но се надяваме да имаме по-високи добиви, това да компенсира по-ниска цена, която с около 10% ще бъде по-ниска, отколкото миналата година. Състоянието на посевите към момента е изключително добро, въпреки влагата, обясни Гочев и уточни, че от години не е имало толкова добра пшеница към днешна дата. Той прогнозира едни много добри добиви от порядъка на над 700 кг от декар. Към момента имаме прекрасно състояние. От години не сме имали толкова добра пшеница към днешна дата. Прогнозираме едни много високи добиви от порядъка на 700 кг. Годината наистина е влажна, предразполага за развитието на доста болести, но всички производители масово пръскат своите, третират своите полета с фунгициди срещу мани, ръжди. Започва третирането и срещу вредната дървеница, така че се очаква едно изключително качествено зърново добриче. Точно високите температури обаче през зимните месеци провокираха едно интензивно братене. Посевите са много гъсти, това в някаква степен определя и очакван по-висок добив, каза доцент Галина Михова. Има няколко проблема. В момента малко е влошена фитосанитарната обстановка. Голямо разпространение на икономически важните болести, като се започне от мана, септория, към момента актуални са ръждите, кафява, жълта ръжда. За голямо съжаление, тези чести превалявания пречат на извършването на основните растителнозащитни мероприятия. Тъй като бързото разпространение на тези патогени може да доведе до бързо обезлистване на самото растение, което съответно да влуши формирането и наливането на зърното. А това е най-важното, което формира фактически и добива.